Когато някой срещнеш, когато някого погледнеш и има нещо в него, знаеш, в душата му добро гадаеш, тогава чудно се издигаш, съзнанието си повдигаш, симпатиите леко подминаваш и в антипатиите не оставаш. С мир от страсти се освобождаваш, с добро и радост озаряваш. В този свят и светъл час издигаш се над низшия си аз. Душата светла срещаш и Божието вдъхновение усещаш. Пред теб стои човек от Бога сътворен и в него вътре има дух непроявен. В тебе трепва любовта, Христос изпълва те със светлина и срещаш своя брат, сестра. Виделина обгръща твоята душа.